Зона познание и добре заварили на домакините и на всички хора, които са от прекрасния град Севлиево. Моята лекция не само лекция, ами и показно е за дейност. Налага се постоянно да натъртвам и да повтарям дейност, защото съвременната тенденция, много хора са подвластни на нея, а тя не винаги е адекватна на човек, на човешкото. Човекът, за да бъде окачествен като човек, не само от някой друг, а самия той, за да се почувства, за да си усети силата, за да има самоуважение, човекът е създател и съзидател. В някои отношения дори по Божия образ и подобие, защото той има креативността, има способностите, надграждането, наследството, което е взел от предците, потенциала, за да може да преобразува една среда, както ще говорим за дървета, за растителност, моята лекция за работа с дървета, но във всяка една човешка област създаване на, да кажем, ландшафти, както е прието, нали, за природните картини, човекът напълно по Божия образ и подобие в това отношение поне може да създава и преобразява природните елементи по желание, по мечти, както първо го види в мечтите си и след това има възможност и потенциал да го пресъздаде. Естествено не мигновено, както сега много хора са излъгани с мигновената покупка да получат удовлетворение, а с систематичен труд, дългогодишен, постоянство, надграждане, допълнително усъвършенстване в самия процес, защото то така се получава в самия процес. Човек научава някои детайли, подробности, които преди това не ги е знаел, и може да преобрази средата и да я превърне в нашия случай в една красива природна градина, картина, която не само ще краси пейзажа и който мине ще каже това дърво е много красиво, тая зона с 5 дървета, паркова зона или с 28 или с стотици е много красива. Може, освен красотата, много дървета да бъдат за плод, даже би било прекрасно. Има тази възможност и огромен потенциал, стига първо да го желае и после да започне да го превръща в реалност. Отново повтарям, постепенно, с систематичен труд. Всяко нещо иска поддръжка. Както всеки знае, този парк ще обрасне за 5-15 години, ще стане шубраци, джунгли и така насетне. И особено като израстат сгъстени тръни или пък някакви повети капини, на малцина ще им се иска да влезнат образно в капинака. А така ще го заобиколят. Тая зона за тях ще остане затворена, забранена, а ще бъде достояние, да кажем, само на животни. Така че моята лекция, едната и посока, освен за някои похвати и умения да добиете и познание, е да обърна внимание на основополагащата подробност, че човекът, в него е заложено това нещо да преобразява средата и то по възможност разумният човек ще я преобрази не в посока съсипване, ами ще я преобрази в посока развитие и облагородяване на средата. Не случайно едната дума, единият термин за
дейността, която показва мъшладисване, е облагородяване, защото ние слагаме благороден сорт, благороден плод, благородна форма за окраса, както много от парковите дървета са червени, ярко-жълти, оранжеви, цветни. Това облагородяване, нали, с красота в случая, някои пъти не в плод, както японските вишни, които изключително красиво цъфтят тук, там ги има по парковете. Японците сигурно от хилядолетия ги разпространяват, ги размножават, създават огромни паркови и природни зони с тази японска вишна, красиво цъфтяща, с едни цветчета като розички, обсипани, розови, бели. Много хора не знаят, че тази японска вишна не дава плодове, безплодна е, няма семенце в нея, т.е. няма зародиш, не се получава семка, не можеш да хвърлиш семката и да си възпроизведеш ново растение. Много хора не знаят, че това е строго за красотата, понеже японците много отдавна, нали, се прекланят към красиви природни картини. Са задвижили, украсили огромни зони с дърво, от което не разчитат да берат плод. Затова, когато говорим за едно облагородяване, то може да е в много аспекти, и за красота, и за наслада на сетивата. Усета, разбира се, много пъти знаете, че дори аромата може да ви нахрани, дори ако не знаете. Сега е момента да го научите, че дори само ароматните вещества, които се отделят от едно растение, дори да е било тъмно, да сте минали оттам, съвсем наскоро ми се случи, с велосипед минах покрай един току-що разцъфнал глок, първият за тази година при нас, ние сме на по-хладен климат и тъмно е, нали, не цветя с фенер, има някаква остатъчна светлина от деня, нали, все пак да не се прибия в пътя, и пътя го знам, черен път, минавам и глогът буквално ме магиоса със своя аромат, аз даже не съм го видял. Така че може да се облагородява и с аромати, с всички възприятия на човека. Много хора замислят, примерно екранчето не им предоставя аромати. Много други неща не им предоставя екранчето. Нещата, които говоря надълго и на широко и някои неща показвам, желанието ми е, мечтата ми е да стимулирам повече хора да направят нещо дори в микромащаб. Всяко велико дело, всяко велико достижение, ако ще да е инженерно достижение, ако ще да е художествено, в изкуството, ако ще да е наука, всяко голямо човешко достижение е велико, което може и столетия след хилядолетия да бъде световно признато като културно наследство. Всяко велико достижение почти винаги е започнало в микромащаб. Първо някой си е помечтал, той може да е бил дори детенце, да си е развил мечтите, след това се е хванал нещо малко да направи. Ако един художник отначало е направил някакви смешни драсканици и после в процеса, занимавайки се наистина много продължително и задълбочено, той може да го изведе на световно и надсветовно ниво, и то даже още в младенческа възраст. Имаме един пример с Филип Синапов в Момчилградско на Гарнатски неконаци. Момчето между 23 и 26 години построява фолклорна къща, даже той за година и нещо я дига. С собствени средства и със собствен кредит си теглял, нали, си ипотекирал собствения апартамент, за да може да изтегли кредит, за да строи. Сам с абсолютно собствени средства, на 23 години се хваща и построява огромна фолклорна къща, която е на 3 етажа, и жив музей, в който той е и екскурзовод, и не само да показва на хората някакви елементи битови, които са вътре в къщата, ами той вкарва хората в времето, за което са били актуални тези неща преди повече от 100 години. Рода как е живял, показва, обяснява, с няколко занаята показва, обяснява, включително с самото изпълнение. Вътре с изумление установих, че всичките килими, китеници, тази част, която е текстилната част, дрехи, везането, везбата, женски и мъжки носии, по 10 ката поне, всичко той го е направил сам със собствения си ръчен труд.
По време на строежа, защото и строителни бригади са му строили, между 23 и 25-6 години той построява триетажна фолклорна къща музей и сам със собствения си труд, със собствените си ръце и разум обзавежда. И аз ходихме при него, имахме мероприятия тази пролет от моите мероприятия, но да и се запознаем и да го популяризираме. Викам, човек, как става тази работа? На 23 години ти да се занимаваш с музика, с везба, с занаяти, такачество, всичко си е изтакало, нали, викам, на стан, ръчен, няма нещо машинно купено, нали, как се казва, нали, дали ще е от Китай, дали ще е от някъде другаде, някакъв текстил да е купил, нещо да е добавил, всичко е ръчна изработка, както се е правило едно време. Викам, добре, тия пълните чеизи, гардероби, как се получават, нали, от едно младо момче между 23 и 26 години. Той казва, Христо, вика, аз от 3-4 годишен съм на сцена. Той е музикант, певец, фолклорен изпълнител и е почнал да се влачи още от 3 годишен по сцената. И вика, Христо, аз имам много участия, но освен музикалните участия, нали, след това по време на самото си образование уча тия занаяти, първо уча в подходящите училища, но след това се хващам, нали, и ги развивам тия занаяти, ги тренирам. И всъщност тинейджърството му, казва, моето тинейджърство, той да кажем, съм работил почти професионален, каза, съм почнал да работя от тинейджър, примерно 14-15 годишен. И той всъщност последните 10 години, преди да почне да строи къщата, той вече и професионален работник се едно, въпреки че по съвременните стандарти, нали, това е дете, не бива да му нарушаваме правата или какво. И това всичкото го прави по собствено настроение и по собствено усмотрение. Срещнах майка му, разговарях с майка му. Много приятна жена, много разумна жена. То е интересното, че майка му е мой набор, нали? Сега съм на 49 години. С майка му сме набори. Майка му не разбира той с какво се занимава в момента и какво прави. Аз това, което се опитвам да обясня, че той е направил велики неща. Собствената му майка не може да осъзнае великото в неговите постижения и с ръчен труд и създаването на един обект, където като дойдат хората млади и стари, с очите си видях баби, които се разплакват, защото той ги връща в детството им. Така ги представя нещата, така ги обяснява. Изучил е всичко, нали, фолклора, той е етнолог. Със същите думи, които са използвали собствените им баби на бабите. Диалекта. И между 23 години и между 26, сега е на 26, едно момче разплаква възрастни хора, че успява да ги върне с реална жива човешка машина на времето, не да им прожектира на екран, да им прави мултимедия. Самия той има достиженията, има уменията да пресъздаде напълно атмосферата, говора, песните, обредите, да ги пресъздаде по начин, по който са се правили преди 100 повече от 100 години. Едно младо момче. Така че наистина човек има способности да направи много неща, стига обаче да се захване и да има прилагане. Обръщам ви внимание на това нещо, че той всъщност започва да работи. Той казва, аз уча и работя, нали? Трудно е когато се учи и работи, но да почнеш още от 14 годишен да учиш и да работиш, той всъщност почти 10 години има учене и работене преди да почне да я строи тая къща и той реално си има закалка, доста сериозна, а не просто решава, дай сега ще правим една къща фолклорна и ще правим чудеса. Той е работил през времето, през което всичките му приятели са ходили по заведения. Той казва, аз за да изкарам средства ходя да пея по сватби, по кръщенки, по заведения. Той повечето му е народно пеене, но има и квалификация поп и джаз пеене, нали, пее естрадни песни, всякакви други, богат репертуар. Завършил е, нали, в музикалната академия поп и джаз пеене. Може да свири на пиано, класика, рояли, всичко може, нали, да ви същиса, нали, с уменията си с музикалните инструменти. Но и пее народно пеене. Казва, аз хора да забавлявам хората, но аз казва не съм щастлив от това по начина, по който ги забавлявам, защото виждам в много от хората това настроение, тая настройка, която те искат само да се забавляват, нали? Те не искат да създават, ами искат само да консумират забавлителен продукт. И всъщност това е, което искам да ви обърна внимание, че съвременният човек се налага едно 26 годишно момче
да казва съвременните хора не ме радват, че те искат да консумират забавлителен продукт, а когато им се предложи възможност да участват в някакво създаване, съзидание, дали като помощ, дали като принос, дали като доброволстване, те така леко се измъкват и отиват някъде другаде, искат да им е лекичко, искат да им е забавничко, искат, нали, да им е чистичко, да им е топличко, да им е такова. Имайте предвид, че истинският човек, съзидателен, той не иска да му е чистичко, не иска да му е топличко, не иска да му е посланичко с прани чершафи. Истинският съзидателен човек иска нещо да възпроизведе, създаде при всякакви атмосферни условия, при всякакви състояния на държавата. Както е за примера, нали, с пандемията, която навлезе. Имах тогава насрочени мероприятия. Много от хората се бяха вече барикадирали, самоуплашили и така насетне. Аз си провеждах пак мероприятие по събиране по обучение с хора. Пак успяха да дойдат 10 на 15 човека на моето обучение. С желание. Парадокса беше, че повечето хора бяха с дечица, а не такива самотници сингъл. И аз тогава си направих извода, казах, значи самотника е много страхлив, че заразата ще го убие и неговата собствена личност, персона ще бъде затрита от този опасен вирус, а пък хора, които имат по 2 дечица, даже заедно с дечицата си дойдоха. Те са смели, не се притесняват, ведри са, не се притесняват, че дечицата им ще бъдат унищожени от тази опасна болест, така насетне. Продължават да се събират, а хора сингали се бяха абсолютно барикадирали, оплашили, отчаяли и така насетне. И даже много от тях протестираха срещу мене. То 1-2 такива мероприятия успях да проведа, защото после затвориха, нали, пътища затвориха и такова. И протестираха срещу мене, как може да съм толкова безотговорен към хората, че може един друг да се зарази. Те мероприятията са ми на открито по хръсталаците и по дърветата. И аз им казвам, хора, вие чули сте вирус, нали, който да обича на 7 градуса да вирее. То беше студена сравнително пролет. На чист въздух, на слънце, на открито, вируси, които да се разпространяват. Вие чули сте, не сте ли чули, че вирусите умират на открито, нали? Те обичат стаи, обичат такива обществени места, където хората са нагъсто наблъскали са се, така. Хората не се интересуват тези работи, интересуват се да се чувстват уплашени. Но това всъщност е лесният избор. Проблемът на съвременния човек, който е най-големия, но хората си измислят всякакви други, или са изпуснати там, дали от новините някакви глупости, примерно, че България била бедна държава, или че нищо не ставало, или че еди какво си. Основният проблем е, че тя ги мързи и не искат да си причиняват никакви неудобства, по възможност абсолютно никакви. Всичко да им е лекичко, лесничко, удобничко, мекичко и така насетне. Това е основният проблем. Безкрайното умързеляване на хората от съвременния начин на живот. И той вече не иска нищо и също, разбира се, и консуматорството, защото се иска само с покупка да се постигне резултат. Истинските резултати се постигат с тези 2 ръце, с разум, с постоянство, с надграждане, и колкото повече хора го разберат и се хванат в тяхната посока, в тяхната плоскост, в техния фокус, като се хванат за работа по-сериозно и по-задълбочено и по-дългосрочно, имаме някакъв шанс да започнем да излизаме от блатото, ако някой се чувства влезнал в блато. За пример, аз въобще не се чувствам влезнал в блато. Между февруари и май месец всяка година, това е 11-ти сезон, имам обучение със средно 15-30 човека. Моите са сравнително камерни, не съм искал масовки. Ако искам на площадите, мога да събера 1000 човека и да ги забавлявам, много ефектно говоря, обаче не съм искал никога. Аз съм искал да предам нещо в ръцете, калемчета на хората, те да ги вземат, да си ги направят при тях, да им се хванат и по този начин да получат заразата за тази дейност, присаждане и швантисване. И съм щастлив, че успявам да го направя. Още от първото си мероприятие, което проведох. Даже имам от първите си научени курсисти преди 11 години, с които сега си продължаваме приятелството, и те, най-важното е, че продължават всяка пролет да слагат калеми, да им се хващат. Т.е. аз, което съм
предал още от самото начало. То е поето като похват, като практическо прилагане в дейността с дървета в живота и на тях си им остава целоживотно. С това съм изключително щастлив и горд, че моите ученици един път имат успехи, курсисти, втори път продължават. Не е да един път да са го направили, да казали, супер, това не е лошо, нали? Вече го знаеме, но нали, не се занимаваме вече с него. Те и продължават. Щастлив съм, че успявам хората не само да ги стимулирам към дейност, но и да продължат в това. Мисълта ми, не съм негативно настроен към бъдещето на държавата и на хората, защото аз разхвърляно по селски райони се правя моите обучения. 20 места всяка пролет, различни, изключително разхвърляни, Странджа, Видинско, надолу Благоевградско и Петричко, Русенско, Силистренско, Добричко, централизирани мероприятия. Почти няма община, тази година и в Козлодуй бях, почти няма община вече, в която аз да не съм имал мое обучение, разхвърлено из цяла България. И мога да ви кажа, че специално на моите обучения идват много хубави хора. Не е само хубаво да са готини, да се усмихват готини или да са красиво облечени, да кажем, срещнахме нали, много симпатични хора, ведри, усмихнати. А хора, които нещо искат да направят, имат идеи как да развият дали собствения си двор, дали нещо друго направят. Аз срещам много хубави хора и това не само, че не ме насочва на мисълта, че ние отиваме на добре, ами изключително много ме радва и ме оптимизира. Също така идват хора с дечица, дечицата са по-схватливи. Много пъти децата изпреварват родителите си в тия умения, когато им ги предам. По проста причина, че техният мозък е по-креативен, фината им моторика е много по-добра, отколкото те. Много родители си знаят да установяват, че децата им са по-страшни от тях. Викам, ти в Китай, що мислиш, че дечица използват за труд и в Индия? Те са по-сручни, нали? Очите им повече виждат, но и фината им моторика е много по-добра. Но са и в правилната възраст, когато мозъкът им е по-адаптивен, по-креативен. И най-важното, връзката мозък-ръце все още я има. Защото истината е, че съвременният човек с годините почва да губи връзката мозък-ръце, докато бабите ви плетяха, тъчаха, дядовците ви майсторяха, дърводелстваха, гранчарстваха и така насетне, зидаха камъни. Сега при съвременния човек връзката мозък-ръце се поддържа, да кажем, с натискане на един гладък екран лъскав или държане на чаша с напитка. Това реално няма как да поддържа адекватно човешка връзка мозък-ръце. Нали? И това е големия ужас, който връхлита не само да кажем, че определена както е България, ами той връхлита целия свят на съвременните екранни хора, които всъщност не могат да разберат, че не е проблема в екрана, а проблема е в тях, че те не се хващат да свършат определена работа и търсят само лесния вариант. И така, минавам по темата с шладисване, присаждане на дървета, за да се ориентирам в вашите способности. Кой е присаждал и са му се хващали калемите, кой не е присаждал и не са му се хващали калемите. Само един е присаждал, повечето не сте, така ли да го разберам? Двама. Значи ще говоря за начинаещи. Понеже моите мероприятия, обучения са разхвърляни из цяла България и аз правя и обратна връзка, имам наблюдения. Ние сме с хората целодневно, вечер до късно, окъсняваме, омръкваме и днеска с показното ще бъде продължително, който иска после ще остане, ще покаже и така насетне, няма да има някакво бързане, ако някой не бърза специално. И имам обратна връзка. Почти навсякъде от нея, на всичките места, където съм бил из България, все няколко от 10-30 човека ще каже, дядо ми го правеше това нещо, обаче аз не съм го поел. Почти навсякъде из България дядовците са изпълнявали тази дейност да облагородят дърво, дали ще е някоя круша, дали ще е някоя ябълка, дали ще е някоя слива. И те като деца са ходили на село, изкарали са лятото време или еди какво си, и покрай друго, покрай животновъдство, ходили на царевица и разни други работи, са видяли, запомнили, че дядо им шладисва дървета. Но са минали години, това наблюдение е забравено, но то им е оставено като едно зранце, защото те са били в подходящата възраст, детската, когато те като попивателна поемат модела от родителите си и прародителите, разбира се.
Така наречения поведенчески модел, също многото хора вече приучили, те не могат да разберат, че колкото и да приказваш да обясняваш на едно дете или еди какво си, ако ти не му покажеш с твоята дейност какво да прави, все едно нищо не си направил, по простата причина, че поведенческия модел е всесилен и е с огромно значение в човешкия живот. Всъщност важното е на един родител, прародител, е какво ще му покаже на детето, дали ще му покаже, че само се оплаква, дали ще му покаже, че само зяпа в екран, дали ще му покаже, че само пие бира, дали ще му покаже. Това е реално почти основното нещо, първосигнално, което ще му бъде оставено на детето като наследство, какво да прави напреде в живота си. Това е повелята, която би оставил един родител, който само стои, само се оплаква и така насетне. Докато един пресъздаваш, действащ, активен, ведър, работещ родител, дори в малък промеждутък от деня да го види, че прави нещо, да кажем, хване се да ремонтира велосипедче за половин час или нещо друго, това на детето ще му остане като модел за подражание за абсолютно цял живот. То ще знае, щом тате го е правил или дядо, значи аз мога да взема едни ключови и да почна да разглобявам този велосипед, нещо да боравя, нещо да се занимавам. Това реално му остава като съзидателен поведенчески модел, просто защото от хилядолетия ходят хора по тази земя, Homo sapiens, свръхразвит мозък, интелигентност и способност и креативност и за възможности за преобразяване на средата, а четящите и гледащите екрани хора са твърде отскоро. Четмо много не е имало, освен да кажем по църкви, по определени зони градски на такива мегаполиси, големи места, нали, определени библиотеки, но такива места са били по едно на държавата, по три на държавата. Църквите са били, нали, не може всеки да ходи да чете в църквата. Много хора са забравили вече, че много от бабите са били неграмотни и дядовците, разбира се. Това нещо са го забравили. Но кажете, кой е знаел, че е имал неграмотна прабаба или баба и е възприемал като неспособна неговата баба или прабаба или прадядо. Те са били способни абсолютно на всичко. Абсолютно на всичко, въпреки че не са четяли. И за това просто ви оказвам да се сетите, че дейностите са правилното нещо, което е развило човека, за да може сега, нали, дори в извънземна орбита да излети, за да може за нула време да прекоси континенти, океани, подземни дълбини, подводни дълбини, каквото се сетиш, сега са достижения на човека, а съвсем доскоро са били немислими, но това не е само от едното образоване, а от много прилагания, опит и грешки. Имало е много провали, но в тях хората са се развили, изчистили са нещата и са продължили напред, за да могат да се развиват. Четенето е много важно, да не остава някой с грешно впечатление от моите изказвания, но както и екранчето, едно е да четеш за мимолетно забавление, след това нищо да не произлезе от това четене. Друго е да прочетеш някаква литература, която като видиш в нея нещо да те зареди или да те насочи как да отидеш да боравиш. Както за пример за работа с дърветата, литературата е по овощарство или при саждане на овощните дървета. С приставката при е литературният термин в България за работа с овошки по темата присаждане и ашватисване. Литература за присаждане на овошки. Но вие ако не излезете по един или по друг начин, поне малко да приложите тая дейност присаждане, вие си оставате на много ниско ниво. И крайният пример е, при мен идват хора, завършили агроинститута в Пловдив, виж агроинститут. И казва, ние сме завършили агроинститута в Пловдив, с растения се занимаваме от сума и години
Но, Христо, не се срамуваме да ти кажем тихичко, че ние не сме го правили това нещо, не сме присаждали, защото съвременната образователна система е теоретична. И аз им казвам, аз пък не се срамувам да ви кажа, че нямам никакво агрономско образование, нито от средното, нито от висшето си. Единствено все пак техникум по дървообработване съм учил и там има малко дървесино знание. Но аз познанията за дървета ги имам от баща ми, имам ги от книгите, които съм прочел после, практиката най-много и разбира се съзидателният обмен с други хора. И от днесната лекция, уводна част, е това важно да ви кажа, че всъщност излъгания съвременен човек и оплашения, който да се барикадира между 4 стени да зяпа в един екран или в колата си да е с много скъп автомобил, но той също е пак барикадиран между ламарини и стъкла, се изолира от външния свят. Съвременният барикадиран човек изпада в огромната бездна, че човека може да бъде истински човек и да се поддържа ментално, емоционално и всякак и разума, само единствено ако по един или по друг начин участва в човешкия свят, но в човешкия свят по съзидателна част. Заедно с сподвижници, партньори, колеги, приятели, с обмен на идеи да придвижат, да задвижат някакъв процес и по този начин вече те се издигат на много по-горно ниво, отколкото са били двамата по-отделно. Дори само двама да са. Крайният пример ще ви кажа да ме разберете. Има много примери. Една баба стои на пейката, за да види света, който минава по улицата на село. Идва дечица през ваканцията, бягат, играят по улицата. Бабата много трудно подвижна и така всеки човек би казал, че тази баба няма никакъв принос към обществото вече. Каквото е дала е, как се казва, работила е много, изградила е държава, родила е деца, внучета, обаче те са избягали. И бабата е окаяна на предела си, едва се влачи, просто излиза на пейката да гледа света на слънчице и по някое време се прибира. Минават дечица по улицата, които са непознати деца. Те обикновено бабите ги питат ти чий си или еди какво си. Но тая баба казва на децата така: деца, искате ли с вас да сключим една много печеливша сделка? И те: бабо, какво е? В двора ми от заря зад оградата отрупаната череш. Прекрасни, сладки череши, едри, много. Баба обаче не може да се катери. Баба вече не може. Влизате тук през вратичката, качвате се на дървото, берете череши колкото искате. Турбички има там на масата, си занесете и вкъщи на мама череши. Аз искам само една кофичка от кисело мляко. Поне да хапна да опитам, защото иначе не мога да стигна тия череши и птиците ще ги оберат. Децата влизат, качват се, половин час забавление на черешата. Набират малко и за родители, набират и за баба си, зарадват и родителите си и си тръгват. Какво се случва? Бабата е имала дърво, но няма шанс да стигне черешите. Децата, оградата им пречи, съвременните деца не прескачат огради, не могат да стигнат до черешите. Виждат череша, но не могат да ядат череши. Когато се съберат хора с правилните идеи, и двете страни имат череши, и друго, когато са в млада възраст, децата си казват: бре, че хитра бабичка, значи виж възрастните хора колко са умни. Значи те не били ни тъпи старчета, а били много умни. Много са добри. Виж как даде черешите. Това им посява на дечицата в правилната възраст, им дава едно настроение, че хората са добри, че хората са умни, креативни, дори на предела на силите си грохнали, старци, че хората са добри. С това тая баба с само 3 реплики и половина, без да става от пейката, прави една много силна стъпка, за да смени бъдещето на света. Това ви го казвам като един краен пример, как всеки човек има огромен принос, но ако го желае, ако осъзнава своето значение в общество,
в човешкия свят и така насетне, и обратното, дали просто ще се стои, ще се оплаква, или някакви други безцелни неща, занимания. Работа с дърветата по тема ашладисване и резидба. Дървета вече се разлистиха, затова тия клонки, които съм ги взел тук за показно, ще ви покажа някои работи адекватни сега за сезона, адекватни за подходящия сезон. България е държава в умерения климатичен пояс с сезони, пролет, лято, есен, зима, които даже някой път се измешват напоследък доста. И преди се измешвали, разбира се, винаги имал някакви аномалии, не от вчера или от преди 5-10 години. Но имаме сезони. Ние щем не щем, трябва да се съобразяваме с сезоните, когато работим с растенията, с дърветата. И в тая посока ще ви дам някои основи и на резидба, и на ашладисване с оглед и на сезоните. После ще имаме практическа част малко с показно и с дялкане. Но сега пред микрофона ще ви покажа за съобразяването с сезоните и по темата резидба, и по темата ашладисване, присаждане на дървета. Казвам някои основни, азбучни да ги наречем, неща, които ако някой от тях хванете, дори не всички, вие ще имате определени структурни единици, върху които можете да градите останалите неща. Много е лошо, от нетърпение най-вече, съвременният човек иска да влезе да се представи в висшата дейност, ако е за дейност, ако е за среда, да се представи, че от висшата среда да се облече, да се намаже, да се представи, да вземе кола на кредит или нещо друго, да представи нещо, което не е. Същия похват го използват и съвременните хора и при работа с дърветата. Той иска директно да влезе в дълбоките води, независимо дали е на резидбата, дали е на някаква друга работа с дърветата, без да е отделил време той да се запознае с АБ-то на дърветата и на растенията в случая. Но с много от дейностите е така. Той няма търпение, но и нехае. Той не е само, че няма търпение, той нехае. Ако е хаен, ако е отговорен, той ще си каже: чакай, аз трябва някои основни неща да знам, за да мога да продължа напред. Но дали излъган от системата, дали от ленивост, дали от нещо какво, той бърза и иска да напредне, да навлезе много силно. Имах един комичен случай на един пак фестивал край София с много хора. Тогава имаше публика от фестивала и още на първата минута от моето досадно изложение той вика: казвай най-важното и да си ходим. И аз му викам: най-важното е тръгвай си, викам, за тебе явно това е най-важното. Много са нещата и в рамките на час, 2 или 3 не всичко може да се хване, но тук представям едни основи, които ако поемете поне малко, за напреде ще бъдете много напреде и дори ще може в някои отношения да изпреварите хора, които само си мислят, че много разбират, а правят грешка след грешка. И така, по отношение на резидба, когато говорим за зимна резидба, при да се разлистят дърветата, това ще го запомните за следващата година. Сега сме в края на зимната резидба, но представяме се, че това дърво няма шума. Но и тук е добро показно, че като има шума, пък се вижда какво се случва. Новите прирасти са тия зелените, които изкарват от едно пръстенче и за съответната година, понеже рязко сега се затопли извънредно много и дърветата изключително рано се не само разлистиха, а те изкараха тези филизи. Ето тук има оформено вече орехче отгоре под плодното тяло на ореха. При всички дървета се разлистиха не само, изкараха филизи, прирасти от тази година, вече има доста сериозни. Това е така нареченото пролетно избухване и силата на пролетното избухване.
При рязко затопляне дървото може за 1-3 седмици да изкара нови приръст. За 1-3 седмици. Годината е 365 дни. За 1-2 седмици, 10 дена, орехът е изкарал повече от 1 педя приръсти, отделно са листата. Нали, те листата са му сложни, на една дръжка има много листенца при ореха, а това му е филиза в средата. Орехът е изкарал 20 см зелен приръст само за 10 дни, 12-15, но изключително малко. Представете си на фона на годината 365 дни, колко малко са процентно. Това е силата на пролетното избухване. Енергията е била в корена с листопада, 2023 ноември-декември. Дървото връща хранителни вещества долу в корена, за да има запас да иззимува и след това да се изстреля, както сега, в ранна пролет да се изстреля, не само да листа, ами нали вече дечицата му са плодчетата. Ето ги вече къде са оформени орехчетата, тия близалца са за опрашването, където от уния реси на орехите са долетели прашеца с вятъра и са опрашили тук и близалцата, за да може да стане опрашване и вече започва да му едреят орехчетата. А сме още април месец. Някой път април е зимен. Това е силата на пролетното избухване. Силата на пролетното избухване при ашладисването ние я хващаме, ако започнем още през януари-февруари при липса на зими, при повечето овощни видове, костилковите още януари-февруари, семковите март и април. Костилковите са джанки, сливи, праскова кайсия, бадем, череши, вишни, семковите круши, дюли, мушмули, глок, ябълка. Семковите, дет се вика, се изброят на пръстите на едната ръка. Масовите семкови за България. Костилковите са с латинското наименование всичките прунус отпреде. В ботаника и в сега телефончетата показват абсолютно всичко. В ботаниката латинското наименование отпреде прунус насочва недвусмислено към така наречените костилкови. За пример, домашната слива, културната слива е прунус доместика. То латинско там или какъв си произход доместика е нещо като културна, домашна. Прунус доместика. Дива череша, например, е прунус авия. Махалепка има една дива подложка за череша, друга прунус махалеп и така насетне. Но всичките костилкови започват с прунус. Вие, ако не е такова, за пример, защото някой казва, добре, нали, маслината има костилки, дряна има костилки, формата, палмата има костилки. Няма как да ги броите за костилкови, защото това, че имат костилка, не е от значение. Те са от съвсем различна семейна и родова група. Значи, излиза, важното е, за да могат да се сраснат, за да могат да се развиват подложката и нагоре растението, трябва да са от една и съща семейна група. Общото, да кажем, ако е семейство, тя е много голяма роднинска група, много широка. По-малки са род, подрод, има и допълнително групи. Тия неща се изследват от науките ботаника, която е за растенията. И други трябва да са близки роднини, за да могат да се срастват. Това е едното, което трябва да запомните. Не може каквото си искате на каквото си искате. А защо правим това присаждане и ашладисване? Това го правим, защото чрез клонката или чрез пъпката, които принасяме от едно майчино растение, елитно, харесан сорт, пренасяйки клонката и пъпката, ние пренасяме генетичния материал едно към едно и го монтираме на наша подложка от същото семейство. След няколко години, като израсте, ние ще имаме същото дърво като корона при нас. За пример, тази червенолистната джанка, която е за парк строй, украсно дърво, но тя дава и не лоши джанки, като има и по-едроплодни червенолистни джанки, които плодчетата им са доста едри стават, червени.
може да си я привикате при вас с калеми, не толкова с костилки. Защо? Защото така наречената семенна култура при дърветата, много хора пропускат също азбучната истина, азбучната случка, че всички дървета са еволюционно до такъв етап стигнали, че техните дечица са по-лесно за разбиране като при хората. Те са връзка на двама родители, брачен съюз, прави го или пчеличката донасяйки прашеца до близалцето на другото, или вятъра принасяйки прашец в поле. Те са рожба. Всички семенни нови дървета, които израстват, независимо, че от вашата хубава, прекрасна ябълка са израсли нови ябълкови дървета, вие може да очаквате в тях проява на гени не само на вашата ябълка прекрасна, може да очаквате гени от някоя киселица от съседен двор или от реката, дива ябълка. За изненада на мнозина, че са забравили биология, че са учили, може изключително много да приличат и на баба си и на дядо си, защото много пъти гените се проявяват, унаследяват, но се проявяват през поколение. Нали знаете, че някой повече прилича на баба си и на дядо си, отколкото на родителите си? Който знае да се дигне ръката. Има ли такива да знае, че някои приличат повече на баба си и на дядо си? Така че запомнете, дървото, семенна култура е рожба. И то ще бъде, ако не знаете единия му родител, пчеличката, не знаете къде е летяла, ще бъде с неизвестен произход. На всичкото отгоре ще роди на 8-10 година, зависи от овощния вид, но много дървета чак към 10-та година почват да раждат плод. Чак на 10-та година ще разберете, че ще имате плод, който може да не ви удовлетворя. Затова с калемче вие директно при вас привнасяте сорт или форма. Като говорим за форма, са тия парковите дървета с плачещи надолу корони. Тук ги има много. Такива топковидни сферични корони отгоре, червени корони. За изненада на мнозина, почти всичките те са възпроизведени чрез ашладисване, чрез присаждане, това за което съм тръгнал да обяснявам, в разсадниците. И полека така се получава, че огромен процент от културните дървета, които са около нас, дали в градска среда, дали в селска, заради овощните дървета, те почти всичките са ашладисани. Почти във всички краища на България, ви казах, дядовците ми казват, хората ми казват, дядовците го правиха, ама ние не сме го научили, защото сме били в града, само сме го виждали. Затова разпространявам тази дейност, показвам, обяснявам, че тя всъщност е основополагаща, не е някаква самоцелна или просто някакво хоби, само един стар занаят, дето я не трябва, я не ни трябва. Това е нещо, което е много полезно, дава ви силата в ръцете, уменията да извикате сорт, да придърпате сорт при вас. 2-3 неща по отношение на резидбените похвати, защото огромни пропуски, огромни грешки, огромни щети нанасят хора, които се мислят за, нали, че дърветата трябва да се окастрят, а всъщност правят неправилна резидба, неправилно кастрене. Първо по отношение, оставете дърветата да си растат сами, не бива да се режат. Обръщам внимание, че от хилядолетия дърветата търпят резидба. Това са дивите животни, коне, зайци, сърни, слонове, жирафи, разни дребни животинки, гасеници, корояди, дървояди. Всичко живо, гъби, атакуват дърветата неудържимо и нанасят много пъти направо жестоки поражения. Това е вид резидба. Мокри снегове, този ноември-декември имаше, тук не знам колко дървета повали и почупи. Но например по Софийско беше пълен погром. Имаше после 3-4 месеца, понеже е много богата София, 3-4 месеца клоните стояха из парковете и градинките, нямаше кой да им ги вдигне, кой да им ги събере, защото то нямаше дърво без свалени клони. Масово.
и то е изключително грозна резидба, с откършване, с отчесване. Това нещо се случва, ако не всяка година, веднъж на 5 години. Тоест, дървета търпят резидба. Не дайте да си мисли съвременния глупав постулат, който ви прави консуматори. Човек само трябва да се наслаждава на дърветата и да си отминава. Ако баба ви и дядове така само стояха и гледаха, първо, че вас нямаше да ви има, оттам насетне всичките неудачи. Нямаше да имаме тая велика природа, този прекрасен парк. Всичките Балкани са вторично залесени през залесителни кампании, планински и полупланински райони. Знаете ли го това нещо? Знаете ли, че Балканът е бил тотално обезлесен? Тотално обезлесен. При 2-3 години бях в Троянския Балкан, махали, където хората са живеели през османското робство и после са слезнали надолу към селата. Не към градовете, отначало към селата. Били са в махали в Балкана. Бях в една такава. И човека в Черни 8, кмета на Черни 8, младо момче, каза: дядо ми е казал, Христо, че тук няма нито едно дърво. Сега е такава букова гора там, не мога да повярваш. Голо. Защо е било голо? Защото пасечно животновъдство е било основен бизнес. Докато цял основен бизнес, нали, е по възможност да отидеш къде ти дадат повече пари. Тогава хората са отглеждали орди с добитък и реализацията на продукцията или търговия с произведени неща от, да кажем, от овцете, дали ще са дрехи от вълна, дали ще е нещо друго. Много неща, суровини, материали, то не е само мляко, то не е само месо, много неща са били основен бизнес и поминък. Така че цялата ни земя, вие заради това, че наближава за Веско времето ли? За гората. Да, съм продължителен. Веско, идва твоето време. Ако искаш от мен леко да преминем към тебе, искаш ли? Ние с Веско сме дружки и гората БГ следва след мене. Силата на доброволците и на разпространителите на залесителните инициативи Веско. След мене много плавно ще преминем към залесяването, защото има и други теми Веско. Той е по много неща специалист и по безорното земеделие е много тил. Ако ви е интересно, после по някакъв начин ще вземете контакти от него. Единият съвременен бич, те много хора просто не се интересуват. Единият съвременен бич е безкрайното орно земеделие до гола земя, където постепенно се опустинява, постепенно стават песи, степи плодородните ни земи, заради изключително силната и остра ветрова и водна ерозия, която трябва човек да е на терен, за да разбере какви са и мащабите. Но единият начин да сте на терен е отворете в Google Earth платформата, която е за гледай на земното кълбо от космоса. Тази земната картина, не с пътищата, ами където се вижда зеленичко. Отворете на Google Earth, разглеждайте благородните земи, ще видите, че едни бели, жълти черти много са се появили. Всичките изпъкнали места вече са ерозирали и се появяват едни много бели черти. Това са изпъкналите терени, които са вече ерозирали заради това орно земеделие. Така че Веско ще може да ви каже и как може да се прави земеделие без толкова, дали днеска, дали друг път ще вземете информация от него, че и книга разпространява. Има вариант за земеделие, където по много по-хитър и щадящ начин не само няма да ви ерозира земята, ами и ще задържате и повече влага и хранителни вещества природни. Така, по отношение на резидбата, основните грешки, азбучни неща, които обърнах внимание, повтарям, прескачаш абето, искаш да бъдеш голям, велик, добър, можеш само да имитираш, че си голям, велик, но имитацията ще доведе до щета. За да бъдеш добър, велик, ти не можеш да не си отделил време на абето и да си ги усвоил. Преди години знаете, че занаят се е учило много трудно, особено по-възрастни хора знаят колко години се е чаракувало, колко години после калфа. А чирак е изключително долна каста, но сега хората не се интересуват вече. Той казва, това са едни отминали времена. Но в много отношения е имало защо. За да бъде един човек велик, той трябва да почиракува известно време. Азбучните неща, похвати, грешки и позитиви при резидбата. Резидбата се прави или да се формира короната, формираща резидба, за да бъде по-хармонична, за да бъде по-дългосрочна, дали ще е забранена, дали ще е за парк строй за красиво дърво, но си е хубаво да има формираща резидба.
И на младо дърво се прави отрез, за да може да се формира корона. На ново посадено дърво също се прави отрез, за да може да формира корона. Така че резидбата започва още с засаждането на вашата фиданка. После, подмладяваща по-натам, нали, вече като поотмине средна възраст дървото, има подмладяваща резидба, чрез нея дървото може да се възроди. Това са типове, да кажем, някои основни типове резидба. Има и още, разбира се. И оформяне, разбира се, за да имате повече плод и съответна резидба имате формираща резидба за повече плододаване. И по това отношение ще ви обърна внимание, особено при круши ябълки е силно изразено. Като имате вертикални клони, насочени нагоре, по-малко плод се очаква от тях, по-не залагат плодни пъпки. Като имате хоризонтални клони, по-рано се залагат плодни пъпки при тях. Това е при семковите, при костилковите почти винаги залагат плодни пъпки, нали, там говорим за разни сливи, джанки, те на всякакви клони успяват да заложат плодни пъпки, но въпреки това е много важно правило, че колкото е по-близък до хоризонтален един клон, толкова говорим за младо дърво, толкова по-рано ще влезе в плододаване. Похватите са два. Единият е навеждане на някои клони, не чак да обърнат ъгъл, но така, нали, да приближават хоризонтала. Някои клони се отклоняват, привързват се с едно въженце към колче в земята, склоняват се, за да може дървото по-рано да оформи плодни пъпки на по-хоризонталните си клони и да се доформира. Другият вариант за това нещо е с отрези. Вие да изберете по-хоризонтални клони, а пък по-вертикални да ги премахнете. Това е другият вариант, да си насочите дървото повече да се разклонява, отколкото повече да се събира нагоре и да се състезава. Формировките на дървета, повече от съвременни хора ги възприемат като чаша, поне са виждали такива много дървета, стана малко като мода, но не мислете, че всяка мода е готина, защото някои моди са вредни. Чаша, чашовидна формировка на дърветата и осева формировка на дърветата, да кажем както е това дърво, вертикална ос, която е първо най-много характерна за иголистните, за черешата, круша, дива, отчасти ябълка. Много от грамадните дървета са всъщност с осева структура. И постепенно тя се с годините, нали, с увисване на повече клони, вече дървото, като си представите един стар орех или един стар дъб, те придобиват сферична корона, но в младенческа възраст, те са доста години младенческа възраст, дървото притежава по-скоро пирамидална осева корона. Пирамидална осева корона. И всъщност и от природата показано, и от практиката на овощари и на хора, които се занимават дървета показано е, че най-хармоничната корона и най-правилна, да я наречем, и най-важното, най-дългосрочна, най-дълговечна за много години напред е вие да създавате осева корона, да създавате подобна на пирамидална корона. Много хора пропускат неделикатната подробност, че пирамидата има само един и единствен връх. Тя и затова се нарича пирамидална. Пирамидата няма 3 върха, 4 върха или така наследне. Ако са 3-4 върха, ще бъде някаква група от пирамиди. Тъй, че повечето случаи, ако искате да се формирате дърво, не се втурвайте на чашовидна отворена такава, нали, дед в средата няма нищо, а се насочвайте към един връх и подчинени клони, като там са две основните формировки. При силно растящи дървета, подчинените, тук разбира съвсем схематично, ама поне се вижда, освен една ос, един връх, имаме първи скелетен етаж, по-нагоре ще имаме втори скелетен етаж, по-нагоре ще имаме трети скелетен етаж. И зависи колко е високо дървото, ако не е много високо, обикновено с 3 етажа приключва. Тия етажи са, да кажем, през 50 см минимум за едно малко дърво, през метър при едно стандартно дърво, трябва да имат някакво разстояние етажите. Говориме за силните, мощните клони на първия етаж, говорим за малко по-малко силни, това е етажността. Тя не е задължителна, но е вид формировка. Другата формировка, особено за маломерни и за пак осева, обаче обръщам внимание, и за на така наречените слабо растящи подложки, много от съвременните индустриални подложки са слабо растящи, там в гъсто насъждение, за там е много адекватна и така наречена вретеновидна формировка. Кажете ми, чули сте за вретено, което не се върти около ос? То, нали, същината му на вретеното е, че се върти около ос. Така че
вретеновидната формировка, вие няма да имате главни скелетни клони, а ще имате малки клончета от всички страни, много и нагоре пак един връх, и това ще бъде вашето дървесно вретено. Единствено, да кажем, постижимо е в случая добавка да бъде съчетание между първия етаж и вретено. Това е, представете си го като балеринка. Първия етаж големи клони, а нагоре всичко върха е само вретено. И така е добре, но запомнете, че задължително трябва да имате един единствен връх доминант. Хора, които казват сега какво да режеме вече и как да режеме, които казват как аз искам да го сваля надолу, защо ме е този връх да бяга в небето. Има как да го свалите надолу, след малко ще ви покажа, и пак да бъде с осева, а не с чашовидна корона. И така, азбучни два основни резидбени похвата показвам. Първият резидбен похват, който в повечето случаи е грешен, а почти всички го използват, е съкращаване. Съкращаване е по дължината на клончето от някъде да извършите отрез. Съкращаване и тук. До тук бяха слаби съкращения. Тук насам идваме на по-силни съкращения. Резидбен похват, съкращаване. Другият резидбен похват, който е по-добрия, по-умния, по-разумния. Другият резидбен похват, прореждане чрез премахване от дъно на клон. Този преди малко го окастрих. Бяха два в подобна посока, състезаващи си за връх. Единият го махаме от дъно, без оставяне на чеп. Това е правилен резидбен похват за влизане, за започване на резидба с едно дърво, с което до сега не сте работили. От дъно. Какво се случва и какво се случваше? Обяснявам. Модерния, изгъзения, съвременния, умния, хвалящия се, даже може да извършва резачески услуги, резидбени. Или обикновения домашен ползвател на двор казва: аз искам дърветата да са ми на една височина. Горе. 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 На една височина. Супер. Постигнахме на една височина. Но той не знае, че от хилядолетия в природата има резидба. И че дървото, казах кой я прави резидбата. Горе по високото има кой да я прави. Жирафа, слона, други. От хилядолетия дървета търпещите. С какво откликват на щета? Могат ли дървета да избягат? Така, тук е жирафа, много ме еде, аз отивам в другата махала. Не. Дърветата откликват на щета само единствено с растеж. И къде, моля ви се, растежа? Някой да познае? След щетата? Моля? По-силно. Мястото е щетата. Точно където е щетата, там расте. И така, изгъзеният резач казва: сваляме височината. Следващата година получава нова височина точно там, където той не желае. Тук нищо не расте. Нищо не расте. Само горе. Що расте само горе? Защото дървото иска да възстанови щетата. Дървото има еволюционно заложено да си възстановява щетите. И всяка година дървото му расте нагоре и той спада в този йо-йо ефект. Се викат, нали, и всяка година го кастря и той изкарва едни пръти, не мога да го озаптя. Особено при силно растящи дървета е някакъв ужас. Пичове, нагоре, много, гора от пичове. Всъщност това е резача, не знае А, Б на резидбата на дървета. Резидбата се започва, казах, не с пресичане във височина, а се започва с пренасочване. Ще го покажа на по-рядкото клонче, че тук не се вижда. Пренасочване. Харесвате едно клонче, което е много по-слаб връх. Режете плътно до него и пренасочвате към едно. Тук това ще му бъде конкурент, махате. Оставяте само един победител. Нека да е скелетен клон това. Той обаче и той иска да конкурира върха. Него го пренасочваме над един външен клон. Плътно, без оставяне на чеп.
но го пренасочваме. Ако има остър ъгъл между два клона, това се среща доста често при изоставени дървета и изоставени овощни. От остър ъгъл, още от дъно, отдолу, вие подхождате отдолу към дървото, въобще не се катерите горе. За резидба не ви трябва стълба. Отдолу, един от двата клона с остър ъгъл от дъно. И така, на влизане запомнете за резидба на едно дърво. Започва първо с оглед на дървото. Вариантите са, ако е чисто ново, да го прережете през средата, за да бъде стимулирано да расте. Резидбата е стимул. Как резидбата е стимул, бе? Ами обясних ви, силата е в корена зимата. Резидбите почти винаги са ранни, нали, преди разлистването. Когато местите едно дърво, не очаквате много да расте. Ако му направите отрез на 80 см от земята, то ще претърпи рана и ще каже, аз трябва да раста. Така ще го стимулирате новото и дръвче, ново засадено да расте. Ново засадено дръвче, силна резидба, 50%, штрак. Средно растящо дърво, средна резидба максимум до 30%. Това означава при зимната резидба по-малко от 1/3 от клоните да са на земята. Другите 2/3 не ги пипате. Ако продължите да бъдете един човек, който се разхожда без работа с ножичка покрай дървото и штрака, прави жестока грешка, увеличава процентната маса свалени клони, ще предизвика много пичове да му растат нагоре. И така, първо започвате с прореждане, формиране на корона. Формирането на короната преди малко ви обясни как може да изглежда, дали ще е с първи, втори, трети етаж, дали ще е вретеновидна. Оставяте някакви. В момента, в който видите пресичане на връх, но ви казах на принципа на пренасочване, пак оставяте заместител на връх по-слабо клонче, но оставяте. Той трябва да бъде само един единствен. Ако има някакви, които искат да се конкурират с върха, ще приемем, че той иска да се конкурира с върха. От дъно. Изчезва. Нека това да бъде предпоследния етаж. Обаче той по никой начин не бива да достига върха. Върхът трябва да остане сам горе. Защо? Защото еволюционно на дървета им е заложено да се състезават в гората. Появили се в района, те го усещат друг филист, други листенца, те са много хитри. И двете почват да растат, да се съревновават. Днеска едното расте, другото казва, днеска изоставам. Тък. Ако оставите повече от един връх, тръгва това, което не желаете, състезанието нагоре. Затова повечето дървета се водят като резидба с един доминиращ връх, който може да е съкратен, ви казах, по правилния начин, чрез пренасочване. Така че запомнете този резидбен похват, пренасочване, прореждане. Прореждане на дърво е едно изоставено дърво, което се е сгъстило много. То не е много добре, не е много пълноценно, защото горе става един чадър, една броня и засенчва всичко долу. Вие в средата на дървото няма да имате плод, няма да имате нови клони, обновяване на дървото. Постепенно дървото ще се самосъстари от към корона. Ако направите прореждане да се просветли, и на по-ниски точки ще изкара нови клони да се обновява дървото. Така че след оглед влизате към дървото с резидба, обикновено за прореждане. Много старо дърво обаче вече добавям, трябва подмладяваща резидба, по-силна съкратителна, защото казахме, силното съкръщаване предизвиква буен приръст. И това го запомнете. Дървото най-добре го лекува не с какво ще го пръскаш, ами неговият растеж. Елементарното обяснение, дървото не може да избяга, но той има възможност да се движи. И отговора, кой е начинът му да се движи на дървото? Ами като расте. Колкото по-силно расте едно дърво, толкова е по-здраво. Но силният растеж пък пречи на плододаването, когато говорим за бране на плод. Затова трябва по един или друг начин да балансираме между двете неща. Балансираме чрез силата на резидбата и после, разбира се, туренията, поливането и така насетне. Едно слабо растящо дърво, естествено ще го натурем и ще го полееме няколко пъти лятото и ще му засилим растежа. Дърветата заболяват, устаряват, което е грешно разбиране и термин. Старее короната, но не дървото. Дърветата устаряват от огромната отгоре чадърна корона, която засенчва всичко надолу. Т.е. дървото се самозасенчва от прекалено много растежните точки по периферията, които като се разпределят соковете между хиляди пъпки, те всяка година се увеличават и няма как да разпределиш хранителните вещества между хиляди пъпки и то да расте. Всяка пъпчица порасва по толкова. Така наречените стари дървета растат по 3-5 см. Но не защото са болни, а защото
един и същи корен, хранителните сокове трябва да стигнат за десетки хиляди растежни точки. Затова вие като премахнете от дъно няколко клона чрез така нареченото прореждане на едно средно дърво и да не е старо, вие намалявате растежните точки общо с много. 1/3 от растежните точки ги сваляте на земята. Естествено, че останалите растежни точки ще се засилят. Сещате ли се? Съвсем нормално. Ако направите съкращаваща резидба на старо дърво, тогава още повече ще засилите растежа и казах, силният растеж ще възстанови дървото. Дървото има невероятна възстановителна способност, но малко от плодните дървета притежават еволюционно запазена силната способност да възпроизведат нов пич, се нарича, старите хора го наричаха пич, да възпроизведат лакомец силен, който има силата и способност да израсте метри до десетки метри, да пробие върха, да пробие щита, бронята, короната и да направи отгоре нова корона. Старата корона бива смачкана от снегове, сняг, изсъхва, укършва се, пичът възражда дървото. А пък при повечето плодни дървета, освен примерно при ябълка и то мощни ябълкови дървета на силна подложка, при повечето и от крушата, разбира се, и тя е мощно дърво, при повечето тази възстановителна способност се е позагубила и дървото се казва, аз го казвам, се самосъстарява. Короната обаче от към корона, ако вие направите адекватна резидба, дори просветляваща, частично подмладяваща, дървото ви буквално ще се възроди. Отделно имате поливане, имате торене през лятото, окопаване и така насетне, добавъчни агромелиоративни. Дори да не пристъпиме към пръскане, виждате колко неща могат да се направят, за да може дървото буквално да се възроди. Най-старата присъдена шладисана круша в региона, която е позната, се намира в Румъния, сравнително близо тук регионално. Вижда се, има присъдена, даже е в населено място, има датировка, учените по определен начин са изследвали дали са били дендролози, какви са я определили и са я датирали на 640 години шладисано дърво. Круша. Добре, сега кажете, тая круша на 640 години на 50 години ли е почнала да остарява, като е станала вековна круша ли се е чувствала стара, на 200 ли е почнала да старее, на 300 ли, на 400 или на 500 ли, на коя точно възраст ми кажете е почнала да старее, при условие, че много хора почват да се чувстват стари още на 35-50 години, да се чувстват окаяни, да се чувстват старци, на фона на човешкия живот. Кажете колко човека, как да я броиме за стара тая круша. Няма възраст. Няма възраст. Разбира се, има дървета, които са с по-кратък жизнен цикъл. Праскова по-рано ще умре. Но и тя може да живее 20-30 години. Други неща може с по-кратък жизнен цикъл. Но в общия случай слива, джанка, череша, вековни екземпляри, колкото искаш, круша, ябълка, орех, класическите ни плодни дървета, те са доста дълговечни и там 100 години за тях в повечето случаи са нищо или айде вече след 100 може да почнат да състаряват. Но огромно значение има дали има грижи, дали тези грижи са адекватни и така насетне. Тъй, че по отношение на резидбата обръщам внимание, вие дори нищо да направите по отношение на едно дърво за тая година, влезте, извадете един клон, който сгъстява от дъно. Значи това са два клона като вилица и така нагоре, състезават се. Още отдолу един няма катерене на стълби, няма нищо. Стриончето цъка-цъка, най-добре е първо да се свали по-нагоре тежестта. След това с втори гладък отрез, за да не се отчесва, се премахва чепа, чукана се премахва от дъно. Това е освобождаване малко от малко на короната. Дори 1-3 клона да извадите от едно дърво, независимо от размерът му, вече сте тръгнали доста напред с резидбата, а щракането с ножицата при едно по-голямо дърво може да го оставите и за следващата година. Нали? Това штрак. Има летни дорезидби, но сега да не усложняваме. Единствено ще кажа, че в краят на юни и началото на юли се премахват силни пичове, които искате да потиснете. Това на едни силно растящи
ябълки, круши, овощни дървета в двора, пичовете се премахват не сега, ами лятото. Защото сега резидбата, силата е в корена, за възстановяване изкарва нови пичове. Тая грешка правят огромно количество резачи, силна резидба и пичове получават. Лятото, края на юни, началото на юли, началото на лятото истинското, тогава се премахват пичовете, за да можете да сте сигурни, че пак няма да израснат и да ви се състезават. Другото важно нещо за резидбата, за да не си усъкатявате дървета, и това по отношение на воденето на чаша, обръщам внимание. Нека да е този клон. Този клон, който е в ляво на мен, е един от чашата, а пък този е другия от чашата. Общо са 3 или 4. Човека казва: аз искам на чаша да си водя дърветата. Тук всичко, което избива в средата пичове, той старателно ги чисти. Единствено добавям, че при праскова може да бъде водена на чаша. Тя е култура, която е адекватна за нея чашовидна формировка, но може би единствено чаша за начинаещите. Тези клони са оголени. Защо са оголени? Защото човека казва: аз средата не искам нищо да ми расте, и систематично минава отгоре и чисти. Странични клони. Много красиво. Или той поне така си го представя. Но не е природно. Защо? Къде в природата сте виждали голи клони изпружени на слънцето? Всички клони са покрити с огромно количество шума. Отгоре има цял щит от шума. Още първите летни месеци, отгоре като ги удари слънцето, ги изпържва от горна страна, под кората загива, живият слой е под кората. Дървото се изхитрява да води сокове само единствено отдолу. Ето така. Ето така. Това и ботаници са ми оказали. Ето тук вървят соковете лятото. Защото иначе те се изпарят и тъй наседне. А то няма поливки. Отгоре няма никой. Изпържва се, умира. След това се заселват гъби. Тук отгоре е нараняване на кората, почерняване, гъби. Човека казва: пръскаха ни с самолети, почнаха по време по дърветата, сега трябва да ги пръскаме, взема препарати, пръска, как да бориме гъбите. Гъбите са резултат от умрял вече част на клона. Не целият клон е умрял. Отдолу е жив, отгоре е умрял. Но това е щета. В щетата се заселват гъби. Заселват се корояди, заселват се всякакви вредители, почват по-големи поражения, по-големи щети по дървото. Щетата в случая е от глупавия резач, който не знае, няма кой да му каже, представи, че голи клони хоризонтални изпружени на слънцето няма. И така, участък повече от 30 см, 40, не бива да остава без така наречената обрастваща дървесина. Шансът да живее добре този клон и вие да имате силни, слаби клончета по протежението му и по някои отгоре. Тях може да ги извивате, да ги връзвате, нали, да кажем да е някои филизи, които са умерен растеж, да ги извиете настрани, да ги привържете, но за да извикате сокове отгоре и да имате частично засенчване, да не ви се изпържат отгоре клоните, вие трябва да си къткате тук отгоре така наречената обрастваща дървесина, дори по някаква по-отворена формировка. Не може да оставяте огромни участъци повече от една перия 30 см, 40 оголени клони, отгоре само слънцето, да няма отгоре никаква корона. Нали, ако има отгоре някаква частична корона, тя поне половината ден ще засенчи, обаче като няма никаква цял ден, тук слънцето ги изпържа.